Здравейте! Аз съм Павел Левтеров и съм автомобилен състезател. Участвал съм в най-различни шампионати на борда на супер бързи автомобили. Печелил съм много купи и награди. Освен автомобилите, не мога да прикрия и страстта си към камионите. Изпитвам удоволствие и на борда на F-Max заради мощния двигател, безшумната и широка кабина. Сертифициран съм от Ford Trucks Academy за безопасно и икономично шофиране. Тук съм, за да ви покажа как лесно да използвате различни функционалности на вашия Ford Trucks, за да се чувствате напълно комфортно и пътуването ви да бъде безаварийно и приятно. Често ни питате как да управлявате люка с дистанционното, когато сте извън кабината. При натискане и задържане на бутона за отключване на вратите, прозорците и люка автоматично се отварят. При натискане и задържане за заключване на вратите, прозорците и люка автоматично се затварят. Ако това кратко видео е било полезно за вас, харесайте и споделете, за да достигне до повече хора. Ford Trucks. Споделяме товара.